Ме върза тиникия. Тя за каква си мисли, бе? Е, бати, флёртата заспава. Хайде. Спри се. Писна ми да се крия вече. Ами не дей. Добре де, какво предлагаш? Ми не знам, обаче вече откачам. Живеем според плана на Пешо, Катя и Гери, кой е тук, кой го няма, кой ще си ходи и постоянно се съобразявам с някой. И след снощи вече съвсем... Цигарките да се взема и чантата. Чао, Пиленца! Чао! Телефона си забравих. На билка. Шмарка. Този път наистина излизам. Ако нещо забравя, няма да се връщам. Чао. Чакай. Имам нещо за теб. Виж. Той е станил. Той е станил. Но всичко останало истина. Помощ искате ли? Не, не си. Тук се мените... Друго е, нали? Кое? Да. Yeah.
пием ли по биричка? Може да пием. Обаче първо трябва да се обадя на Блага. Тая Блага. Много изкъсно е държи това момиче. Снощи не можах да спя цяла нощ. С една кака в чата, голямо чатане. И тия каки в чата. Какво стана? А, не, нищо, само се чатихме. Да, ето така се почва. Ай, сега, от две приказки глава ни боли. Зависки са приказките, бе, пич. Ти ги знаеш най-добре, нали? Ти си пача на тия чат, бе. И къде е зави? Какво е сайт, дето ти ми го даде? А, той го спир на вити мадан. Малка или голяма? Тя ли? Тя е. Бирате, бе, пич. Малка, как ти спива мозъка? Малка. Да, малка. На минутата. Повече песница, речи. Чакай. Тая вечер трябваше да ходя олеляме. Е, сега ли се сети? Сега е брутал, няма да мога да игра с вас тази вечер. Чао! Запали сте. Намереният. Найден. Студент ли си, Найдене? Да. И какво учиш? Философ съм. А, значи няма да ми е лесно. Какво имаш предвид? Че ще си голямо предизвикателство. Философите също сме хора, дори по-загубени от останалите. Ти нали си вече намерен? Нали знаеш, че в миналото хората съкращавали децата си с грозни имена да ги предпазят от лошотията? Така че, моето намиране... Загубването ти е сигурно. Сигурно... Няма ли да вдигнеш? Това е един досаден колега, нали разбираш? Не. Аз нямам досадни колеги, само досадни ухажори. Как ги разкарваш? Като им казвам, че не искам да говоря с тях. Няма смисъл, той няма да разбере. Вече може да звъни колкото си иска.
Ало, миличка, извинявай, не съм си чул телефона. Сестра му на Пешо има рожден ден, така че няма да се прибирам. Не знаех, че има сестра. Чао, че трябва да поръчвам. Чао. Не знам какво правиш, но гори. Това да не смяташ да го ям. Следващите ще са по-добри. Как беше с нощи? Нормално, как да е било. Сестра му дойде ли? Каква сестра? Нали не беше сестра му имала рожден ден? Казах ти, че Пешо черпи заради нея. Нито съм я виждал, нито я знам кое е. Къде ходихте? Не знам, той не води някъде по центъра. Докъсно ли изкарахте? Да не би да съм си гледал часовник. Къде
Къде ще ходим днес? Искаш ли да се сходим до Търнаревци? Ти върви, аз имам да уча. Е, аз няма да тръгна сама. Ако останеш, ти оставам и аз. Няма нужда. Искаш ли кафе? Не, вече пих. А чай? О, Боже... Мляко с какао мога да ти направя. Абе, ти няма ли да престанеш да ме занимаваш с твоите глупости? Не виждаш ли, че уча от 5 минути стоя на едно и също изречение? Искам да ти преча. Да, ма пречиш. Ти когато учиш, аз занимавам ли те с подобни простоти? Как ми липсваш да знаеш? До вечера ще те видя ли? Защо? Много работиш. Добре, значи утре ти звъня, да видя дали си се освободила. Искам. Добре. Колега, приберете нещата. Вие също, колега. Вие, ако обичате, се преместете с едно място нататък. Имате 30 минути на разположение. Можете да започвате. Пиша на фитнес ти. Е, аз забравих да си взема цигари. Какво ти става, бе, човек? Нали до сега бяхме в магазина? Е, не мога ли да забравя да си взема цигари? Може, но... Вивър, защо... тя ще възстигна. Добре. Какво му става? Защо е толкова разсеян напоследък? Не знам. И Милица, ще ми платите ли? Или искате аз да ви плащам? Не вчера ще го платиш. Утре ще го платя, пък и днеска, ако ми остане време. Днеска ще се оправим. Ще видим. Наслушала съм се на подобни обещания. Или плащате, или изхвърчате. Как забрави за найма? Абе, както се забравя? Няма да се учи да я плащам от първия ден. Вчера не беше първия, последния. Голяма работа, тая дъртофилница само плаши гаргите. Не си изхарчил парите. Не съм, абе. Какво съм заела и ти за този найм не мога разбира. Петър Карастоянов. Найден Иванов. Колега, предполагам, осъзнавате последствията от вашите действия или по-скоро бездействие? Двойката е само половината от тази оценка. Надявам се, разбирате, че с този си акт елиминирахте възможността си за стипендия. Отивам да взема една кола. Добре. Наде, предполагам, че все още си заета. Айде, когато видиш съобщението ми, звънни незабавно. Ако не, аз утре ще ти звънна.
направиш тук? Защо не ми удивиш? Извинявай, набързам, отивам на работен обед, така че не мога да говоря сега с теб. Остави ми на мира. Не мога. Не съм искала да идваш. Да, обаче аз исках. Хайде сега, моето момче, бъди така добър и си тръгни. Липсваш ми, бе. На мен изобщо. Защо се държиш така с мен? Защото не си ми интересен. Такива като теб с лопата да ги римеш. Не можеш да си представиш колко това съм много добър. Няма нужда. И ако обичаш повече, не ме притеснявай на работа. Е, явно сега имаш работа. Ще се видим друг път. Няма да има друг път. Малко се забавихме, до 2 минути съм при теб. Де беше? Защо си пиян? Случило ли се нещо? Спокойно, защото нищо не е станало. Блага, трябва да ти кажа нещо. Лягай си, ще говорим утре на трезво хора. Не мога да чакам до утре. Нека нощ спи ми се. Да. Срещнах друга жена. Чуваш ли, има друга жена? Добре. Само добре ли ще кажеш? Какво искаш? Да знаеш. Еми вече знам, успокои ли се? Не. Обичаш ли я? Мисля, че да. Мислиш ли е така? Тази жена направо ме побърква. Ще ти мине. Как ще ми мине? Това да не е настинка, че да ми мине. А мен? Мен обичаш ли ме или въобще не си ме обичам? Не знам. Какво не знаеш? Дали те обичам? Не си сигурен просто, така ли? Сигурен съм само в едно. Повече не мога да живея така. Яй тя. Нужно ли ти е да знаеш? Тя няма да те направи щастлив. Знам, но не ми пука. Аз мога да бъда каквото искаш. Кажи ми какво ти липсва. Мога да бъда нежна, мога да бъда груба. Мога да бъда... Какво ти става, полудя ли? Обичам. Аз пък не. Не си сигурен. Напротив, сигурен съм. Какво ти липсва? Нежно, страст, секс, какво искаш? О, писна ми от тебе. Престани. Не мога, заета съм. С какво толкова се заета? Искам да ти кажа нещо само за 5 минутки. Не мога.
тук не е удобно в момента. Как така не е удобно? От кого не е удобно? С кого си? Какво правиш? Забрави за мен. Ей, чакай, какво да... Защо затваряш? Как така да забравя? Кое да забравя? Отвори вратата или... Добре, добре, само не остави на мина. Искам да бъда сама. Не може, не съм сама. Не си сама? С кого си? Искам да работа. Значи у нас вечер беше моя работа. Той се бе момченце. Ти не разбрах, че всичко си беше за тогава. Не, не разбрах. Сег за една вечер не си ли чувал? Не, не, не съм чувал. Искам просто да го видя. Видя, той е бастун, какъв е. Патката ли му е по-голяма от моята или какво? Последния. Та мацка опасна. Стоя някой ден ще се заде предах. Да те забравя ли? Ей, пич, тая кучка ще те изчука и ще те изфърли като парцал. Разгарай се и повече ми се появявай като очите. Надя, съжалявам. И аз уличи какво ти говори. Остани, пусни ме, не си ми интересен. Направи всичко, което искаш и всичко, за да бъдем двамата честни. Ти с какво не се притесняваш? Не, пусни Бог. Пусни ме. Загубих всичко, всичко, което имаш смисъл в моя живот. Аз отправя само, само да бъдем с теб заедно. Боли ме, пусни! Боли ме! Абе, креш! Thank you.